Здравейте! Както знаете, Теслите имат стандартна гаранция от 80 000 км или 4 години. И както мога тук да покажа, моята тъкмо изтече. Затова от много време се кандърдисвах да си сложа един ето такъв дисплей. И днес ще ви покажа общо взето как работи. И ще споделя някакво мнение за него. Монтажът беше голям ужас, понеже трябваше да се завра тук отдолу, да изкарам един купонк от компютъра, да сложа преходника, а като цяло голяма мъка. Не знам дали бих се навил втори път в живота на нещо такова, но добрата новина е, че тръгна. Дисплейчето не е много голямо, води се 9-инчово, тук отдолу не се вижда, но има едни процепи и би трябвало през тях да преминава въздухът. Основната причина да го сложа е защото много исках да имам Android Auto. Както знаете, много удобно показва задръствания, дупки, катастрофи, полицаи, камери и какво ли още не. Така че тази част, която в момента се вижда, където показва някаква информация за колата, може да се каже, че изобщо не е използвам, но е хубаво, че има. Примерно, ето, ако тръгна леко, показва скоростта. Самото дисплейче може да се управлява тук от това копче, като в случая тук мога да избирам от тези 3-4 опции. Реално CarPlay не ми трябва. Това за налягането в гумите също много не ми трябва, но са го сложили. И ако щракна копчето надясно, стартира CarPlay, което пък е малко неудобно, защото не се видя, но като местя копчето, т.е. като щракам наляво надясно, реално променям и дистанцията на автопилот. Другото, което използваме, тук нали да си превърта, да си избера каквото искам и директно да си го цъкна на дисплея, така ми строп по-удобно. Да, тук си е нормалното Android Auto с всичките му екстри. И ако искам да излезна от Android Auto, с копчето щракам на ляво и се връщам тук. Това, което мога да ви покажа, защото може да е интересно на някой, е какви настройки има. Общо взето стандартните неща, да си изберем как да ни показва температурата, времето, налягането в гумите. Дисплеят има опция за апдейт по въздуха, която все още не съм тествал, но се надявам да върви. Ето, ако искам да апдейтна примерно апа, тук казва да се направя хотспот на телефона с следните данни и да натисна download бутона. Другото интересно е ето тук в темите, че има няколко теми. Примерно може да изглежда и така. Но това, което забелязах е, че конските сили, които показва, са супер грешни. Така че не е голямо удобство. Това е пак първият изглед, който честно казано пускам за първи път. И той не изглежда лош. Може би ще оставя малко да покарам на него. Но така или иначе, основно използвам Android Auto. Друга хубава функция е настройките на Day and Night and Brightness. Тоест, дали дисплеят да е в, как да кажа, тъмен режим или дневен светъл, както и какво да прави с яркостта.
В момента и двете са на follow, което значи, че следва каквото е зададено от колата, и сутринта забелязах, че е доста удобно, защото ако дойда ето тук на настройките на дисплея и така ще се видели, променям яркостта, реално яркостта се променя и на двата дисплея. Ето как изглеждат нещата в движение. Отдолу има индикатор дали подавам газ или съм на рекуперация, което не е лошо. И да видим. Да, индикира и включен автопилот. Малко шаренко, но става. Днес времето е ужасно, но няма значение. Идеята ми беше все пак да запиша това видео. Другото, което се сетих, е, че тук има индикация и за мигачите, което също е удобно. Би трябвало да има и индикация за мъртва зона, което е само малко червеничко в края, но пак е нещо. Като цяло мнението ми е, че дисплейчето не е идеално, но е окей за това, за което го исках. Да, ето как работи Waze. Самия дисплей си има говорител, което е доста удобно. Все още не знам какво ще се случи, ако искам да си пусна музика от телефона, дали мога да я пусна през колата, но това ми предстои да го разбера. Искам да ви покажа и какво се случва, когато реално паркирам. Значи сега като натисна копчето за паркинг, дисплеят преминава в ето този режим. Ако дам Drive, идва в този. Това, което малко не ми харесва, е, че ако съм с пуснат Android Auto, паркирам, когато си идва в този режим, и ако пак дам на Drive, не тръгва веднага Android Auto. Но пък по някаква странна причина, ако съм бил на Android Auto, паркирал съм, излезнал съм от колата, след това като се върна и се кача, Android Auto тръгва само. Това все още така ми е в процес на изясняване какво точно се случва, но понякога става и е доста удобно. Другото интересно нещо е, когато колата е в паркинг, че от тук, така с слайп отгоре, излиза ето това меню. И тук има някакви команди към колата. По-скоро командите са ето тук в тази част. Може да отваря вратите, да сгъва огледалата, да мести пасажирската седалка и, което е най-интересно, да пуска подгрева на батерията. Но, за съжаление, това меню излиза само когато колата е на паркинг. И е малко безмислено от към подгряване на батерията, защото винаги когато на мен ми трябва да я подгрявам, съм в движение и някак е тъпо, ако трябва да спра, да сложа на паркинг, за да пусна подгрева на батерията. Така че сигурно няма да го използвам. Другото интересно нещо е, че колата е анимирана. Ако отворя врата, ето показва, че вратата е отворена. Сега не мога да ви покажа, но когато колата се включи да се зарежда, тук също се променя картинката. Всъщност май мога да прекача снимка. Но за съжаление не показва с колко киловата се зарежда в момента, което е странно, защото сравнително лесно можеха да изкарат тази информация. Ако видеото ви харесва, може да се абонирате за канала. Напоследък много рядко пускам видеа, но никога не се знае.